Предлагаме на вашето внимание изгодна инвестиция в сграда, част от комплекс, разположен в непосредствена близост до метростанция Дружба, с бърз достъп до булевард Цариградско шосе и летище София. Комплексът се състои от няколко сгради в тих и спокоен район, близо до езерото, детски градини и училища. Квартала е с добре изградена инфраструктура и множество бизнес сгради в района. Предвидени са комфортни апартаменти с тавани по-високи от стандартните 3 метра и 20 сантиметра. А жилищните площи са функционално организирани, за да предложат удобство и уют на своите бъдещи собственици. В сградата се предлагат гаражи и места за паркиране, които се заплащат допълнително. Сградата има акт 14. Планира се през есента на 2025 година да получи акт 15 и да бъде завършена в началото на 2026 година. Изгодна схема на заплащане. 20% на предварителен договор, 80% на акт 16. Имот от утвърден инвеститор на българския пазар. Открийте ексклузивни оферти, които не са достъпни в публичните обяви. Ние знаем, че най-добрите предложения на пазара се реализират бързо и не достигат до широка публичност. Бъдете сред първите, които получават информация за нови оферти. Свържете се с нас на посочените контакти.